Новата политическа партия "Компетентност, отговорност и истина" обяви, че едни от основните цели, за които ще се борят, са узаконяването на проституцията, марихуаната и всички производни деривати за лечебни цели. В платформата на партията е заложена идеята да се възстанови конституционните права на гражданите за прякото им участие в управлението и контрола на страната. Основните цели, които партията ще преследва, са реформи в политическата и съдебната система, в здравеопазването, образованието, вътрешния ред и сигурност. Ако целите на една партия са колкото се може по-бързо да влезе във властта и тя не успее на повече от един политически цикъл, обикновено тя или се влива в някаква по-голяма структура, т.е. част от хората, които лъмтат и желаят толкова много властта, без конкретно и те да знаят защо, те знаят, но не е това, за което го казват, и те не успеят да го направят това, те обикновено се разформироват като политическа структура. Други идеи, заложени в платформата на партията, са създаване на механизъм за контрол на обществените поръчки, улесняване стартирането на банков бизнес и закон за уедряване на земеделската земя. Не на последно място, от новия политически субект искат въвеждане на дългов регистър и реформа в подоходното облагане на физическите лица.